Оф, Алекс, писна ми, не искам навънка, искам си вкъщи. Оф, Андрей, спри да се обясняваш, спри да япваш и идвай. Звук на щурец. Тони, брат, не мисля, че ще стане. Не се притеснявай, брат. Оф, най-сетне си почина от тия тапаци. Александре, виж! KFC! Андрей, няма да ходя до KFC. Искам да си поръчам меню за 4-членно семейство. Александре, ще си ядеш ли бургера? Естествено, че ще си го ям, прасе, ни едно. Кога го изяде, бе, дебелак мръсен? Соми, аре до KFC, бе. Shut up, dog. Изчакай да си изпушат цигарата. Айде, док. Готов съм да тръгваме. Аре, влизаме, бе, Соми. Я, това не са ли Андрей и Алекс, бе? Я, Соми и Наско. Само Боби и Тони останаха. Къде са те? Дайте да им звъннеме. Иване, май звъниш. Не ме интересува, брат. Ами, не вдигат. Бати, договете са тия. Наско, карай към Веждан. Атанасе, ненормалник, внимавай! Леле, това е Веждан, бе! Веждане? Айде, Веждане, добре ли си? Добре съм, само малко ме заболя. Ох, чакай да стана. Веждане! Споко, бе, гай, се бавам се. Веждане, ти си идиот! Добре, гайс, добре, извинявайте, чил, стига. Това не са ли Тони и Боби? Докс, защо не вдигате? Тони, какви са тия, бе, брат? Не знам, брат. Дай да си продължим. Само млякото ще искаме. Това ще бъде 9,99. Ето ти тука. Задръж рестото. Това беше рандом. Какво им става на тези двамата? Това беше рандом. Но както и да е, както ви казвах, видяхте, че нищо ми няма на ръката. Глупаци. Добре, док, айде да влизаме при малкия. Роберто, пак ли си се изсрал на килима? Ами, като почнеш да ми извеждаш по-честно, няма да се случва пак. Малък, печелиш ли?